другото предизвикателство на градското пчеларство също е да си намерим подходящо място за разполагане на кошер. В този кошер има 2 пчелни семейства в момента. Тези пчелни семейства всъщност са заселени тази пролет и това са рояци, хванати в града. Тоест в града така или иначе има пчели. Има и много хралупи с диви пчели. Един ден излизам от входа при нас и чувам едно жужене, доста силно. И аз веднага го познах и си казах, това е рояк с пчели. Огледах се и буквално на улицата пред нас, както погледнеш нагоре, и един рояк с пчели. Много хора, между другото, в града се стресират от това събитие. Трябва да знаят хората, че рояците с пчели по принцип не са агресивни и точно тогава пчелите не живат. В момента тук има нектар, който все още не е запечатан. Ето това тук е пълно с нектар. Този нектар, когато водното съдържание падне достатъчно, те го запечатват и става мед. Ние поставяме тази летва и пчелите надолу изграждат сами вошечната пита. При другия тип кошери се поставя вошечна основа, която е изкуствено създадена, като това се прави с цел повишаване на добивите. Ние не им слагаме нищо изкуствено в кошера, пускаме пчелите вътре, както е рояка, и те почват да се развиват. И ето виждате как са изградили за 2 месеца, 3 буквално. Ето тази пита е пълна с мед. Това всичкото е мед тук. Понеже сме хоби пчелари, за нас количеството мед не е чак толкова важно. Важно е пчелите да се чувстват добре и да е едно удоволствие реално контакта с тях. С годините горе-долу се понаучавам малко или много. Ето тук също има една медова пита. Около килограм и половина мед има в тази пита. Реално човек, опознавайки пчелите, се научава кога е подходящо да бъде отварен кошера, кога не е толкова подходящо. Както виждате, сега са доста спокойни, дори без бул може да се работи с тях. В самия град предполагам, че има около между 50 и 100 кошера. Някои от местата, които се сещам, са Френското посолство има кошери, Лесотехническия университет има кошери, на НДК вече няма, но ние бяхме сложили, на Хилтън има кошери, ГМ Димитров метростанция, там има един демонстрационен кошер. По кварталите тук там има някои други кошери, така че аз по мое мнение го оценявам между 50 и 100 кошера в София. Вече в покрайнините на София Бояна, Драгалевци, Ваняне, Банкя, Лозен и така нататък, там вече са много повече. Самите пчели, те живеят в порядъка на 40-50 дни една пчела през лятото, така че за тях това замърсяване не оказва влияние. Самия мед е доста чист, в смисъл не доста, ние сме правили изследвания, изцяло чист е. И дори по някой път е по-чист от меда на село, защото там се пръска с пестициди, докато в града не се пръска с пестициди. В София пащата е сравнително добра, има разнообразие от растения, градът е сравнително зелен. Ето тук се виждат яйца, майката е снесла яйца в кошера. Няма повече да ги притеснявам нататък, затварям ги. Важно е все пак градовете да не се пренаселват пчели, т.е. да имат някакъв капацитет и главно този капацитет се определя от наличната цъфтяща растителност. Дори бих казал, че в Европа това е в подем градското пчеларство. Това, което правим е слагаме температурни датчици ето тук на летвите на 3 места. Ето тази летва е с такива температурни датчици и правим температурен профил на пчелното семейство. Така се ориентираме за развитието му през годината. Колко пчели има вътре, дали трябва да разширим или да стесним кошера. Човек би трябвало да си подготви една инвестиция от порядъка на 700-800 лева, с която да започне, и със сигурност тези пари не са напразно похарчени, защото
това пряко оказва влияние на здравето на пчелари. Не само консумацията на мед, а и самия контакт с пчелите, дори ожилванията, стига човек да не е алергичен. По време на прегледа на кошера човек всъщност забравя за проблемите си и за всякакви други странични неща и се съсредоточава върху самите пчели. Поне при мен действа така и всъщност това време, което си съсредоточен само върху пчелите, да освобождава мисловната дейност от други ангажиращи задачи. И всъщност това е един вид медитация, да си освободиш съзнанието.